И сега продължаваме с още новини, свързани с спорт. Симеон Михайлов ще завърши тази учебна година Варненската пета гимназия с преподаване на чужди езици Йоан Екзарх. От август той е и световният вице-шампион по стритлифтинг. Второто място в този сравнително нов силов спорт Симеон спечели на първенството в Киев в категорията до 80 кг сред 120 състезатели от 16 държави. Сега тренира, защото има желание да спечели и титлата. Какво друго включват в плановете на шампиона и как се печели медал в стритлифтинга? Вижте. Понеже тук на място няма как да демонстрирам с тежести, ще демонстрирам без няколко силови. Това е част от загрявката на Симеон Михайлов. Истинската му тренировка включва и тежести. Много тежести. Доста е тежко. Най-добрите ми резултати са едно повторение на кофа с 130 кг, на набиране с 103 кг и на силово с 27 кг. Това са ми най-добрите резултати. Стритлифтингът е сравнително нов спорт, разделен на три. Базови упражнения без тежести, базови упражнения с тежести, което е същинският стритлифтинг, и фристайл, акробатични упражнения. Вице-шампионската титла на Симеон е в основната дисциплина. Набиране и кофи с максимална тежест. Победителят се определя на принципа, имаш 3 опита да направиш набиране и кофа, като в вдигането на тежести, просто движенията са набиране и кофа, не изхвърляне и изтласкване. Имаш 3 опита и най-високият ти зачетен опит на набиране се сумира с този на кофата и този, който има най-голям сбор, е победител. Симеон не е смятал колко тежи титлата, но тренировките са сериозни. То си е опасно, дори да тренираш разумно. То с такива тежести е трудно да тренираш разумно, но винаги е опасно. Аз стигнах до идеята, първоначално се занимавах с фристайл. Това са акробатичните, динамичните и гимнастическите упражнения. И просто един ден един приятел, ми беше интересно да видя с колко ще успеем да се набираме, нали, с каква допълнителна тежест, и пробвах. Тогава първият ми опит беше с 60 кг. Той ми каза, че имам доста потенциал, понеже това е добра, в смисъл, тежко е за първи път и просто ми хареса и почнах да се занимавам с това. Осъзнах, че това е, което ми се отдава доста повече от фристайла. Който започва сега, не трябва да бърза. Това е шампионският съвет. Не можеш да се мяташ, така да кажа, в дълбокото директно. Трябва първо без тежест да е свикнал да прави много повторения без тежест, преди да почне с тежест. И като почне с тежест, да почне от малко килограми, поне 2-3 месеца да не се пробва реалния макс, защото е много опасно. Трябва да ставите ти и ти самия да свикнеш с такава тежест, да тренираш с тежест, преди да си тестваш макса. Високите резултати изискват много жертви, не минава и без контузии, предупреждава Симеон. Другото, за което трябва да се внимава, е балансът между училището и спорта, защото и двете са важни. Просто трябва да можеш да се подреждаш деня и това е. Понеже все още съм ученик и нали, нямам работа, имам, така да се каже, цялото време на света и има ли желание, има и време да се намери, за да учиш също. Спортът изгражда дисциплина, която е важна и извън него и смятам, че това е едно много, ако не е най-важното, със сигурност е едно от най-важните качества, които трябва да притежава един човек. Смятам да продължа в военноморското училище, а за спорта смятам, ако мога да взема първо място, тъй като второто място ми направи щастлив, но не е първо. И ако мога, ако съм доволен от резултатите си, смятам да отида пак. И ако мога първия, да се постарая, да се пробвам да го направя. Училището е по-важно от спорта, казва все пак световният вице-шампион по стритлифтинг, като се надява все пак, че и като студент ще може да продължи с тренировките.